Господин Михов, с Христо Стоичков със сигурност ви свързват много приятни, може би не толкова приятни спомени. Но... Само приятни, що не приятни? Сицо, само може да изживяваш, първо да се усмихнеш веднага като го видиш. След това за гениалността му в футбола само може да се радваш, че имаш такъв българин. И като вземеш автограф, трябва да си го, че си взел такъв голям футболист автограф. Гениален. От кога се познавате всъщност с него? Ами от кога се познаем? Отдавна. От малко преди 90-та година. От тогава. Кой е първият матч, който си изпълняте с негово участие? Първият матч преди 90-та година, мисля, че този матч, когато той взе купата за голмайстър. И отидохме край София и тогава пихме с него от купата за първи път и той се готвеше вече. Мисля, че тогава един от футболистите беше заминал в чужбина и той се готвеше да тръгва. Това ни беше първият така по-близък разговор с него и от купата си пихме. Беше много сладко. Самия той и в книгата говори за приятелствата в живота, за предателствата. Толкова верен приятел е Христо Стоичков. А как бихте го описали? То верни приятели, аз съм от себе си съда, че много хора те предават. Сигурно и него са го предали и затова той е... Тези, които заслужават, той им е верен. Какво бихте казали на Христо Стоичков сега, като го видите след толкова години, като прочетете и първите редове, може би? Видях го, прегърна го, радвам се, че има такъв българин, просто всички около него и той да са много здрави и да са усмихнати хора. Той го заслужава и неговите хора, в смисъл най-близките, го заслужават.